Фермери от цялата страна, селекционери, търговци, представители на държавните институции и научните звена, гости от Франция, Турция и Азербайджан събра първото национално изложение на френските породи в България, което се проведе край Сливен. Представени бяха породите овце Ил-Дюфранс, Мотон Шароле, Лакон, Ванден, както и елитни коне от породата френски рисак. Днешното изложение е различно, защото за първи път на него ще бъдат представени различни видове високопродуктивни френски породи животни, отглеждани в България. И в този смисъл инициативата на домакините е похвална. Всички тези породи са много добре адаптирани към българските условия, имат своето място и успешно разгръщат своя потенциал, като осигуряват добавена стойност към крайния продукт. Уникален ден, уникална идея, уникално събитие. За първи път България се обръща внимание, акцентира се специално на френските породи, селскостопански животни в България. Това не са изобщо съвсем малко породи. Френски породи имаме в овцевъдство, говедовъдство и в коневъдство. Културни селскостопански животни, които помагат както на нашата селекция, и участват в селекционния процес, така и в икономиката на страната. Високопродуктивни животни, качествени животни, които отличават с много добра продуктивност. Дела на френските породи спрямо нашите породи и общата популация е много малък. Най-голямата популация, това е на лакона. Тя надхвърля 10 000 броя. След това са месодайните породи Ил-Дюфранс и Мотон Шароле. И имаме една нова порода, това е породата Мотон Ванден, която също е френска и е с месодайно направление. Набират скорост, но аз съм спокоен, те няма да изместят нашите традиционни породи овце в България, които имат своите качества, приспособимост, не с не лоши продуктивни качества са нашите породи. Но все таки, като и България част от голямото европейско семейство, има собственици, които харесват тези породи, искат да се занимават и да ги развържат в България. Идеята за организиране на националното изложение на френските породи у нас е съвместен проект на Асоциацията за развъждане на породата Ил-Дюфранс и Аграрния факултет на Тракийския университет в Стара Загора. Животните са даже малко повече от 7000, около 8000 са животните, но говоря и за фермите, които работят поглъщателно кръстосване. Местна порода овце с кочове Ил-Дюфранс и вече са на ниво F2, F3 кръстоски, така че ние имаме повече ферми, повече животни. Под селекционен контрол броя на животните е около 6000. Работим с 45 ферми в България за тази година. Породата прави своето 10-то изложение. Представени са прекрасни животни. Едни от най-добрите ферми изкарват животни. И аз много се надявам не 7-9 или миналата година бяха 19 ферми, които изкараха животни. Всяка една ферма да изкара животните, с които работи селекцията, която прави и нивото, до което е достигнала. Породата е изключително адаптивна към условия на хранене, условия на гледане. Тя много бързо се адаптира както към, само към пасишно отглеждане. Целогодишно пасишно може да бъде и в рамките на 2 или 3 седмици в периода на агнене да се прибира в фермата. Може да бъде отглеждана и изцяло оборно, така както се прави в интензивните райони във Франция, а също и в районите в Североизточна България, Добричко. Имаме ферми, в които целогодишно животните се гледат на ясла в обора. И ние се опитваме да работим с стопаните, да ги събираме на семинари, да им представяме резултатите, които са положителни икономически за тях, тогава когато се води правилна селекция и селекция на високо ниво. Защото когато имаме една висока плодовитост, когато майките са отселекционирани така, че имат достатъчно мляко, за да отгледат 2 и 3 агнета спокойно, тогава и фермера е доволен. Плодовитостта на породата Ил-Дюфранс достига 1,8 до 2 агнета вече и в България, във Франция средната плодовитост е 2 агнета.
Доктор Янко Митев от Ямбол се занимава с овцевъдство повече от 15 години. В началото е започнал с месодайната порода Мутон Шароле, а няколко години по-късно започва да отглежда в своите ферми и френската порода от млечното направление Лакон. Основен проблем в животновъдството, за който все още няма адекватно решение според фермерите, е липсата на квалифицирани кадри в отрасъла. Малко са и младите хора, които са готови да се посветят на отглеждането на селскостопански животни. Трудно е. Много е трудно. Много е трудно. С желание гледаме на животновъдството във фирмата, но е много трудно и става все по-трудно поради, казах, основната причина е липса на кадри. Аз специално не мисля, че има решение в момента, защото във фирмата имаме друга дейност на всички нива, от животновъд до ветеринарен лекар. Трудно се намерят кадри, които искат и могат да работят. Атракцията в националното изложение на френските породи на територията на Сливан Експо беше дефилето на конете от породата френски рисак. Alors, il n'y a que 4 races de trotteurs dans le monde. По принцип в света има само 4 раси. Le Orlov en Russie. Orlov в Русия. Le Standard, le Cold Blood en Scandinavie. Cold Blood в Скандинавия. Le Standard Bred aux États-Unis. Standard Bred в САЩ. Et le trotteur français. Et trotteur français. Et le trotteur français est un cheval qui est capable de s'adapter à beaucoup d'environnements différents. Спецификата на френския кон е, че той може да се адаптира много бързо към всяка околна среда. Comme toutes les races de chevaux de course, la sélection et la génétique se font grâce aux courses. Генетиката и селекцията се правят благодарение на състезанията. Et la spécificité, je crois, une des spécificités de la race trotteur français est que c'est un cheval qui fait des courses attelées avec un sulky ou des courses montées. Спецификата е, че той може да тича със спряк също. Donc c'est un cheval qui peut porter l'homme, contrairement aux standard bred américains qui ne sont des chevaux que attelés. Френския кон може също да бяга с кавалер, което е различно от американските коне. Donc c'est un cheval qui est fort et qui court sur tout type de distance et tout type de sol. И характерно за него е, че той може да тича на всякакво разстояние и всякаква настилка. Et qui court à main gauche et à main droite. И с наляво и надясно. Donc on a gardé une spécificité d'une race assez rustique, assez forte. Така че това е една много силна раса. Mais aussi très rapide. Но и много бърза. Puisque il y a 15 jours, les trotteurs français ont fini premier et deuxième d'une grande course en Suède qui est considérée pour les chevaux de vitesse. Съвсем скоро френските коне спечелиха първо и второ място на едно състезание за бързина в Швеция. Bah écoutez, on est très content de la collaboration. C'est une collaboration assez récente parce que Много сме доволни от това сътрудничество. То датира съвсем отскоро. La Bulgarie est un des derniers pays, il y a 30 pays aujourd'hui qui ont signé la convention de production du cheval trotteur français. Има в момента 30 държави, които са подписали такова сътрудничество за навлизане на тротер français. България е последната, която е подписала такъв договор. Donc on a déjà une importation de jument et d'un très bon étalon qui s'appelle Pinson. Така че в момента имаме внос в България на много добри кобили и един жребец Пинсон, който е в много добро състояние. Donc on a aujourd'hui un circuit de course pour les chevaux trotteurs français en Bulgarie, on est très heureux de ça, mais on a aussi les premières naissances des chevaux de race trotteurs français dans ce pays. Вече френските коне участват в много състезания и миналата година имаше и едно раждане на конче в България. Et là, c'est la première fois que je reviens en Bulgarie et je suis vraiment ravie de l'état des chevaux que j'ai retrouvés. Ils sont vraiment magnifiques. И сега, след второто ми идване в България, констатирам, че конете са в много добро състояние, много добре гледани. Стопаните на най-добрите животни бяха отличени с награди. Надеждата на всички е, че националното изложение на френските породи у нас ще се превърне в традиция. След година, според организаторите, в изложението ще се включат и стопани, които отглеждат кафява алпийска коза, както и навлизащите все по-сериозно в нашето говедовъдство породи лимузин, шароле, гаскон и обрак.